mă, zărești de pachetul de omul, da, bine, zi-mi se iei. Să vrește că era un cufor cu a, tu ai cum metod. Да, долу по-страшно. Далечко дойдешь. Сто часа. Конечно, прямо на жизнь. Что видим, некогда... Она забрала. Скоро нас спасибо. Аз по городу был бы там. Вон тут твой бор. Да, смотри, как тут падна гамалка температуры, ты там еще поумалей. Ти да снимаш горе, ако искаш. Американския спът. Да, две от неща. Две от неща и едно от неща. Това е интересно, но къде са? Ще ги видим? Къде са? Къде са? Къде американски? Сега сутринта ще се обадим пак. Да поискаме. Ако иска ти сутринта, значи към 9 часа минава това. Те така, че към 9 снимат, нали, за нас, обаче да се обадим да го пратят веднага, защото иначе ще дори чак. А ние това на сайта ще го имаме? Ще го имаме, да. Ще го имаме, да. Двете неща ще са наясно. Издръжко ти ги изпрати, сигурно? Трана. Трябва от машината, трана. Хубаво. Дай се едно. Да. Те са взели позиция, че отвид да стане. Цялата служба е дигната за Лингорската. Стерни за вода. Още колко? 40. Арс има! А? Две бора. Да, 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 да,
Аз имам. Аз същите ръководители, само че ти те са. Защото Краси Билчев ги оставих там. Те знаят разстановката, значи няма смяна. Ние раздадахме и по-раздадахме. Къде е Ванес? 5.30. Пожарната продължава същите задачи. Към отсутта горе действат. Значи тук целта ще е горе така да ги пръсне. Отляво, наляво и надясно. Обаче тие ще ги държим до стълбата. Докато не слиза до селото да свършим работа, няма да сме. Там са тези хора, имаме ли връзка там тия машини? Да им подай малко водичка да им даваме и такива неща. Ще имаме връзка. Генерал Харизанов, колко? 75? Имаме ли 80 сандвича донесахме и допълнително, където донесаха още 50. Колко има кадески? Ами има около 30, може би, още в колата. Другите са раздадени. Раздадени са 50 на горското, на другите. Значи, сутринта няма проблем, ако трябва вече ученическо хранене. Той е сега въпросът да имат вода и там горе да не се раздаде на тия горе дечен стои. Допълнителното донесаха 2 стека малки. 80 такива бутилки и 2 стека малки. И тия момчета не е лошо да не съм горе. Да. Значи вода има? Раздадена. Раздадена. Малко има някакво друго. Значи, само горе може някой сандвич. Вода. Ще се види някъде къде. Колко имаме сандвичи? Ще ги видим колко са на около 20 някъде трябва да се даде. Те не са повече пожарни горе. Не са, бе. Те имаме Евгений. Той е населението, то не е само за теб. Ако трябва да отидем да вземе, не да вземе. Шел, мел, дали има? Не това за това. Само бензиностанциите. 11 малки. И от другата страна виж другите там кашона. Има. О, той кашона е. Добре, Гер. Минерална вода ли ще прави калуяна, бе, сега не работим. И само ще пей го пред си взем, или пък там кашка. Криве, ще взем върши, 5-6 кила. И много гъпчета, иди в клинеш, иди такова. Ама от де? От това. Само аскет. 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 Да е ножко. Аскет с пейси. И на 9 септември също... Двата с нам стулем. Той е гъпчета.
Кога се запали пожара? Сутрината, след 9 часа кое. Само знаме, че е тръгнало туряко да се нещо повече. Пожарните, тук ли си ли оттак? Кой има едно пожарно? Две пожарни са. Само две ли са в едно център? Само две пожарни. И три джипа. Там пробина само трет. Какво става? Господин Стойчев, не нас снимай, нас снимай огъни. Изтървахме го. Изпусайте ли го? Момчетото от пожарната правят на срещия огън, да го спрят. Те ни го дам за добро, но не можем да го управляваме. Ти да пускай да вода. Ай, давай, давай, да. Други има ли са стопалки, е? Стопалки има, стопалки няма. Ще трябва да е с лопати, няма как. Айде, атака! Почутай, атака! Дръжте ги! Бързо ще я върнем! Айде, оплатението! Едно карам на кучите отдолу от Минуласко да ги... Да ги вземам. Аз не съм много след това, че... Да ти унеси големи. Белчев, хайде!
Мога ги вземало ние шланговите да сменяме нашия на крайници земя и да ги дръпнем с два шлангови. Те, които са от свит. Които са от това. Да го направим ли? Ами, отивам да го правя. Те ще го направим. Даня, Даня, още една работа. Гела да вължим линията, ако ние върху. Защото нашия на крайник ти не е. Нататък май няма смисъл да палим. То се бъде само. Вие ще съберете хора да им помогна, защото сега ще удължат линията, може да се наложи шлангови да се придвижат напред. Поне 4-5 души да им помогнат да издърпат линията шлангов и да дойдат насам. Де къде е така гори? Значи, иначе изпустим него да влезе в селото.
Дай вода! Давай вода! Има ли още материал? Ай, може да остава. Може да ти дадем там. Дай вода! Чакай!
скоро включите. Там на горе идва ли? Но много ли? Как мислишь? Поможет умыть ли? Принципът тук с този дим на намаляме с порога. Да, правно. Сейчас она вортит.
Тосик не волосы такой, ты пол. А это ты, наверное, зажал. Още един метър, два! Давай, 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 дърпай! Давай. Още малко! Давай, че готов! Водата стига до тук, не? Да. Сами че дойде, да, накрива? Да, да, ойма при тия, при градската защита. Ага. Тук не сега го дигна върху, малко на поискоти. Да, бе, да. Плаче, ми се набива работа. Но се плащите, няма страшно. А? Пожарникар плаше се отмечен. Ние, за да се плаше ми отиди долу в тревите. Тревата ще го чакате, като падне в тревата и тогава го напишем. Почне ми, да. Иначе добър отец се набира много. Да, важното да вършим работа. Направим на линия там. Щом сме тук, значи хората правим и нещо. Много са организирани, тук се падне. Слушай сега, преди уния приятели там са джипа, дето разнасяха храната и водата. Ето кой е камъни. Което остана, което останало там. Да, да, да. Сибирус точно е крайно се. Това вече вътре. Където е на гражданска щита. И момче влезна, запали го, аз го пръсках по края. Машината. Значи мога да заснемете и тук. Да, да. Ръба, ръба, това е изгорялото. Значи всичко е вътре в горялата зона. Значи. Това не мога да избие вече. Вече има предпауза. Да.
най-важната работа е да видиш как е свършено тук. Да. Ако няма къде да. Да, но просто не мога да се върнете. Само да не прифъркате и такива джоки. Абе, ние за това спазим тук. Вие от тук се дигна горе, като да. Като ви сте. Те прави. Те прави. Брат, мачаци, на това полица. Там почти горе. Добре. Нагоре тръгнеш. Добре. Сега от друга страна на дерето, е къде се е. Е, там, но и то ще дойде насам. И той се опасяваме никакво. От дерето има опасност да дойде и така. От тази страна на селото, от изток и от там ще го варим, защото вятъра го бута насам да. И то ще дойде. И тука... Е, това няма да има вече такава опасност, колкото не съм. Нещо, да го изчакаме малко. Да, да, да. По дерето има опасност, там имаше, тръгне към тази горчка. От само стана реката, като реката е от друга страна. Близко ли е реката? Е, от друга страна на тази горчка, точно която се намира отреща. Е, тук има един път. Няма да тя, да види реката по е суха и затова я преминава. А пък от този огън, който е от горе, на реката беше тръгнала и вървеше и когато дойдохме. Значи хора, вижте, пожара трудно се движи отгоре надолу. Ето течение там става. Течение, течение отгоре надолу и като няма борови да гори върху, е такива чили и трева, то като се прехвърли някъде по тревата, ще ни покажем, отидем натискаме го по тревата с лопатите и го гасим. Не е проблем. Да, не, да може. Обаче не. Те са опасните връзки, ако има боровите, къщи да има да гринчат някъде, такива по-висока растения. Акацията също много опасна. Дълчев, къде е? Той е на запад. А. Тук сме аз, Коля Тодоров и Милен Славов. Тримата само? Да, и хората от тук от село. Седнена при вас? Не. Чуко дигна върху и сега е това... Там, да. Преди него е Злати Дрянов. Да, да, Злати Дрянов. Обаче Билчев казаха, че тук е дума, най-осъщата. Да. Но той тук затихна и тя постепенно се изнася в палище. Няма той е много далече от това, което... Значи, от началото, още началото, нали се бе запалил това източното парче? Да. Най-в началото. И сега постепенно го сваля надолу, сваля го надолу. Коля, къде е Билчев? Не е преди да... Там не го ли отчепи с Камацуто оттатък? Не го ли отчепи? Не е Камацуто оттатък. Това е Камацуто оттатък. Утре от тази страна. Това е източната част, която видяхме... Да, е поляната. Да, поляната е омалялото. И на нива къде гледаме. Да, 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 къде се палиш. Това го паля насрещно, защото иначе до или отгоре няма спиране. Добре, добре, Петя, много хубаво сте го направили. Тук просто това го безопасено няма. Това вече надолу не може да се. Не може да се. Тук е добре. Тук само ако дигне върху нещо... Няма върху, отгоре има, то го дигне и сгоря. Той отива нагоре вече. Е, те изгорели ли са тези? Дето е останало и няма да изгори. Та, отгоре, зад тях е минало е върху и върви нагоре. Фронта. Не, не, такива фърчащи работи. Ама той дигна и тук малко и замина. А, добре. Ма все пак... Има и тук непрекъснато пустям хора и така поправя. Сега да направим малко вътре, аз почини. Защото утре страната опреки това. От изтока. Значи от изток Милен съм го пратил там да го наблюдава, има двама човека. Няма да го оставяте сами, че? Има двама човека. 7-8 души са там с него. Има хора там, обаче Венко искам да патрулирате непрекъснато да. И да го наблюдавате. Ако там слезе по широколисното от дерето оттатък... Ще примесим Арса. Значи Арса, не ще се обадиш на Георгиев, една от колите може да влезе и тук и да пусне Прасно. Линия там, където спряхме Щайра, надолу. Да. Защото то борчето е насам. Просто да го прекъсне. А пък после вече ще преместим линията на казаните от там. Да не местим колите, нека пак ще това е добре заварено по-хубаво. Ами той Венко знае къде спряхме, можем от там. От там вече линия може да се пусне надолу, а трябва допълнително от пожарната, колко шланга има, всичко сме хвърляли да се натовари допълнително. Да взема шлангове. Шлангове. Малки шлангове, колкото има, всички тия ги качват. Защото тук правим едни промени, главни, малки, главни. Те на граждански имат един шланг на колата, запомни. То тях не аз не мога да правим някакъв. Не, ама той пукна. Трябва Кузманов направо, като се прибереш утре и режи го и помагай. Те няма други. Ама по-добре да го няма, той да се излагат момчетата са едосват. Сега е момента да пишеш жена доклана и да искаш да ти дадат пари. Ги пришпори по-бързо се връщат и с един водач дива и на него, като дойде в службата, ще качите шлангове. Които шлангове намерите там, складове, младове, родите, сложете му от шлангове, защото тук закъсаме за шлангове. Товарите ги на арса и по най-бързия начин дойде.
в центъра на това дълбоки радо или нищо. Точно така. И прожектори да... И прожектори да вземат. Да. Фото намерите. Значи Коля, тежина на тон, остава той най-старши. Добре, добре. Значи там е линията на маска, а е там, где на фотографи разпредели хората и така. И то го изкара върху. То горе има една полянка, ще падне долу и полянката е широка 50 метра. Оня фронт ще падна по двата фронта долу. Знаеш колко е дълго? А какво има 3 км напред? Не, тук насам, което ще дойде. Насам фронта, южно. Има да дойде. Е, до тук е избирало. Всичко е свършило. Нека се патрулира тъй тук. Thank you.
Маса има налягане, ми. Пожарна. Да. Има, има. Иначе има налягане. Има налягане. И с сурналната помпа ремонтирате ли? Тя ли? Да, да. Има, има. Вчера ние го ползваме. Има налягане. Хубаво е, нека има глас. Има, ама хубаво е другия да влезе там по пътя, докъдето е пътя за сечене камък. Другия мога да направим друго. Значи да го ползваме, ще го качим горе, ще дойде при ваше в посрещи и като правите на срещу палене, той ще ви помага. Добре, бе, дай ще направим виската и два тарса тога. Един е на източния фронт, другия е на западния фронт. Не, крепо, за насрещното палене за група. Всяка група си има в един нас. Ние ще направим така. Ние утре ще слезем от дирето, независимо, че е стръмно в широколисното е така, ще тръгнем от тук. Да знаем, че от селото сме тръгнали. Един горски ще го качи арса с тяхните негови екип, ще го качи горе на където ние бяхме. Ще го посрещнем, те знаят къде да го срещнат. Да, те ще нас срещнат горе. Аз ще те взема нашия арс, той ще се... Той е нашия да... Той сега ще дори... Той ще дори тук, ние не казваме да товариш шланг. Център на дълбък и ще дори и ще чака. И шлангове, ако им трябва, тъй тук на Наско, да разшири линията, и тук по дирето. Всякъм да търсят от шлангове, там да валят шлангове, който има, да му са тук. Вземе, не чака. Да, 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 да.